без коментар започваме да разнищваме пет нишки от плетеницата, наречена No Comment. Всички момчета от групата са от Сливен, познават се от малки деца и на времето всеки от тях е бил член на друга банда. С течение на годините обстоятелствата се стичат така, че се събират и започват да действат заедно. Наричат се No Comment. Освен със създаването на собствено творчество, No Comment правят хип-хоп партиите из страната, резиденти са и в няколко клуба. Хората определено остават доволни, след като посетят и чуят музиката, която селектират и пускат. Сега и четиримата от бандата живеят в София, където са се концентрирали над създаването на собствено студио. Това не им пречи да се отклоняват от следването си във висши учебни заведения, като един от групата дори е докторант по право. Въпреки сериозната песен Думите, която избират да клипират, и то като дебютно за No Comment видео, браво! Момчетата са фенове на мръсните бенгъри и клубни парчета, където всъщност им е силата. Дори ни споделиха, че следващите им проекти ще са точно в такъв стил. Определено нямаме търпение да ги чуем. Кефим се на съвременна музика, преминали сме през олдскула, грайма, дъпстепа, поясняват артистите и продължават. Кефим се на новите технологии, модата, дизайна. Обичаме мацките и доста песни сме посветили и ще посвещаваме на тях, бяха последните им думи. Ами, това бяха пет неща, които не знаехме за No Comment, а сега ти можеш да коментираш смело. Думите са важни. После казваме кър, така и думата война е заредена със смърт. Няма победители и победени.